Здравейте хора, днес ще изкупим яд за 5 лева. И хора ще вземем закуски от известен супермаркет, познат за нас. Да. И за вас. Може да си вземем питки. Да знаете, че питките може да не първия вариант, но не е сигурно. Ще вземем ни питки с семена на 200 стотинки. 4 или 3 си вземе. Си вземе по една напитка. Да. Ако не останат пари, може да вземем някакъв чипс. Да. Седиме после като почваме сметката или си вземе другия продукт на промена в плана, че вземем напитки от друго нещо. Тук не намерихме това, дето няма нищо. Да. Тук няма хихо, искахме да си вземе хихо. Ще вземе от друго място. А сега си вземе чипс. Какъв късмет. Хора, това струваше 2,65. Смятайте. 66 стотинки питки, 3 и едно такова. Да. И останаха ми пари, даже и за хихо. Останаха ми 20,60. Да, за 60 стотинки при мене. И 2 лева при мен. И 2 лева при него. Да. Ще позволя по-честно се долу. Вик имаше цирк. Там някъде за мен се вижда някъде Камила. Не съм много сигурен. Не се вижда някъде. Имаше Камили. Имаше цирк в Видин. Аз този път не ходих. Но да. Ще се видим като отваряме нещата. Ето тук зад мен май се виждат някъде Камилите. Но не съм много сигурен. Продължаваме. Седим като си купуваме хихота. Или нещо друго. Не е сигурно. Почваме да плискаме. А чипсът е така на сигурно място. Се видим после. Хора, вече са на половината. А той ръфа колкото може. Ръфа. Хихо. Този път не съм с Вико, аз съм с един друг приятел. Си взема едно хихо. Той не иска. Се видим къде на Тинчо. Вече сме в Тинчо. Взехме си вече хихото с горски пот. Сега се вършим на площадката.